Здравейте, приятели, аз съм Фронка HD. И да, това е. Участвате в клип! Браво. Да, и сега ще... О, е. Бах ти нещо. Чувствам се велик. То с FPS дроп. И на мене ми е FPS дроп, на смисъл на 145 стаичките, която не сте виждали. Те ще не могат да се изкажа. Да, и ето това е проекта, по който работим в момента. Почна ли, бе? Аз съм почнал как ви дигнах. Човек, защо ми падна FPS така, бе? Нали? Чай, да. Сега ще покажа Enderman XP Farman. Докато толкова ми се едно ми лаги. Не е като преди някакво гадно. Сега ще покажа и моста. Не, ще е нов играта. Аз пак рекомендах и пак също, бе. Какво, бе? Нещо ми лаги. Лаги ни имат двамата нещо. Че сега да махнем на дърво 30. Тъпо сега ще инчантвам един мяч. Аз ще играя на малък екран, да ви Аз съм на малък и пак леп ми цепи. Пак ми лаги. Нали? Ама имаш високо, аз пък имам високо FPS, ама пак ми цепи играта нещо. И на мен ми е така, смисъл аз съм с 150 FPS. И нещо пак се сякаш ти зацепва играта, нали? Абе човек. Много шибано. Това откакто добавих Гош. Гош е кръг. Ева, толкова тон ще го изгона. Той и тука побира градината, ма па я не сади. Ти ми говори за котлона, защото намерих, вече си копам тук, чай сега ще кажа колко диамант. Намерих 22 диамант с силк теч. Гошо, ние на котлона му направихме почти сървъра. Добро. И е това е Ние му го направихме по-точно, но само трябва да си оправи груп менеджера. Е, това е моста, който завърши. И тук ще има някакви постройки. Вчера как ме делпнахте? Но после ме опнах. А пак Евил дед го делопнахме, го банахме и го кикнахме. Той не заслужава да е админа. Той сам се направи админ. Еми аз му ги махнах после правата. А пак аз си направих го юза. Аз си остана админ, защото аз помагах. Той аз си остана. Зато и аз си остана. Ти ли бе, ти какво прави бе, само ме пречеше. Да бе. Не, помага малко за недър. Аз го гледах там, влезнах и го гледам човек как строи нещо и го троши, И така. Къде бе? Не бе, аз учих там с брадвичката. Кът, копия такива глупости. О, мага, хвалиш си меча. Фак. Не. Нямам място повече за къбост. Карах сам. Що? Хвалиш си меча Sharpness, петица и Knockback 2 и Fire 2 и знаеш какво Да, както виждате... Зомби. Бъркахме път. Не! Да му е ба майка. Да му е ба майка. В Ендър ли? Да бе, те исках да метна перла и заклещихме къде. И то му пуснал доста високо. Хубавото, че не е далеч. Нали уж в Ендър, бе? Не в Ендър, бе. Недър. Смотан тъп. Там съм и сигурно към 20 умиране в този недър. Аз пък си имам още 4 умиранки. Да ти не влизаш. Ама Евил ма заплашва, че ще ма фарми. Еми, кога ти го е казал това? Мисля, че го имах на рекорд. Ама кога ти го каза? Сигурно преди ден-два. Охо, давай на ник направо. Ама съм го откол. Сега ще кажа ли съм го запазил. Не бе, сигурно. Ама той ни каза, че ако е бил фарми килове, си излита от сървъра. Ама нещо Евил са прави нещо много големо. Забелязал ли си? Да, на минимапа виждам лава обаче. Забелязал ли си? Да, на минимапа виждам лава. Аз се питам нещо, ти съвсем друго ми говориш. Ти си гей, бе, нима... Не съм гей, не съм капи. Не ме интересува какво ме питаш. Але... Не капише му... гръмна компютъра. Що? То деве нещо засичаше. Кой бе, капите ли бе? Вчера де. Не мога да игра. Сметката за тока си е засичал. Не бе, сървъра. И какво е засичал? Але, той скоро го спира бе. Що? Защо? Защото отива на море. Капи ли бе? Да. Той ще го остави включен. Няма го оставя включен. Нали знаеш, че ако му гасне тока и какво? Няма как го включи. Освен на баба му там...
Виж, че на 28 заминаваше и чак на 5 ще го пусне. Цели 6 дена. Ами ще играем на котло на сървъра, бе. Не, ще кажем на някой го хости. Ами да помолим котлона, защото той още има хубав компютър. Да, Може бе, да го хоства за 2 малко. гигабайта Как RAM разбра, че памет. има хубав компютър, като има 2 RAM? Ето тогава как хоства сървъра котлон Ми крафт. той каза, че хоства сървър на един RAM. На едно RAM. На един. И компютъра, като му иска още един и какво? Windows, да аз по компютъра и... Не бе, сървъра си върви перфектно, ама. Не я знам как го хоства си. Ама ще натрупа много такова. Много хора ще започнат и ще лаги. Той ако му потръгне сървъра, ще си отвори една SMS система и след това ще Ами... За трябва да го направим, бе. Може да помолим на ник донейтерите. Котърчето главно. Му донейтнат ли, бе? Да, котъра са да му донейтни. Как го казва, все едно просим човек. Аре бе, тук някой си е слагал торчове и изобщо не е Аз купал. съм си направил запас, който да бягам от... Още ли ти лаги, бе? На мен ми не е лагло. И на мен така ми лаги. Аз си снимам с 50 FPS. Ама аз съм с 227 с някакво супер мина. Да, нали? Е точно това е. И аз имам голяма Това и вчера беше и при менете. Но това откакто добавихме сна, преди това и двамата нямахме проблеми. Да бе, вие тогава не бехте в сървъра. Да, не бяхме в сървъра. Той не беше, защото лефна за малко. Защото си гледах Селена Гомес. Да. Цялно клипче. Или порно си гледах, да. Не бе. Селена Гомес е добро момиче, няма порно с нея. Ага. Аре бе, батите пия скелет, как ми лаги не мога. Аре пак. Не мога кил на скелета, бе. Смотан недър! Пак ли умря, бе? Да! Аз Ма ти стигнах. снимаш ли, бе? Снимам! Но ние си говорим с Селена Гомес. Как си кръстиш клипа? Умирах 20 000 пъти или? И Да! мъглата говори за Селена Гомес. Майко! Ама хубаво, че само аз и Пучо знаем за какво говорим. Да. После ще пратим клипче. Да. Ако искаш, го сложи в описанието на клипа. И после Селена Гомес да дойде да... Гошо, О! партнер ли си с Freedom, бе? Партнер, с никой не съм партнер. Не знаеш, че за такива работи не са говори, бе. Що? Абе, ти изобщо почете ли договора? Не. Обяснявам много. Не са говори за приходите, които печелиш такива работи. И аз не говоря за приходи. Какви работи печелиш? Аз нямам право да говоря, защото аз съм си прочел договора. Аз не ме интересува. Знаеш какво, сега нарочно, защото сигите педал, ще му щупа леглото и ще го стана на грешно място. Айде някой да убие зигите. Брат, не стига, че съм партнер с мен. Поискат и договора да им чета. Аре, стига, бе. Какво бе, ти трябва да им го четеш, защото на теб ти плащат. Не ме интересува. Какво ще ти А плащат, после бе? Няма. Плащат ти хуй. Един голям тлъст. Специално за капи. Хубаво, аз като говоря на български, те няма разберат за какво става въпрос. Разбирате, те си имат преводачи. Не ме интересува тогава. Олеле, след 10 дни капи спира сървъра. Те да не ми гледат клипчето, бе. Ма чакай, капи да не би да ходи до това, бе. Капи да не би да ходи в Бургас, бе, или Варна. Не знам. Защото ако е в Бургас, ще го видя, бе. Ти в Бургас ли си е? Да. Бах, ти си доста добро място. До морето. Да, ама вечерта да видиш какви грамотевици излизат. Гоше, Да. там дет казах за това, направо, как ти кажа, заглуши го. Кое, бе? Това за партнера. Що? Що? Добре, да ще го чуя тия. Няма да приемат после. Няма, приемат ли? Аз не знам Не, как верно. да, не знам как Те да го гледат заглуша. видеото, нали знаеш? Те за да ги спонсорират, ги гледат. Ама Кой те е няма, много те няма гледат моето. Да, защото той не е партнер с тях. Ми тогава супер, бе. Нищо не мога да ми кажеш. Ама така, ако спомене нещо за акаунта му в описанието, може да го видят по някакъв начин. Не дей го слагай моя. Що? Така, не дей. И после, ами нали знаеш, че аз съм също партньор, бе, и ще видят от моя акаунт.
Да, обаче нищо на тебе ще му такова. Не, защо аз не съм говорил за такива работи. Да, ама те не знаят кой друг е говорил. Фа. Не. Спокойно, няма да ти такова. Те имат само такива. Те имат само претенции за говоренето на парите, които печелиш. Иначе другото си няма проблема. Нямаш право да Да, ползваш. верно ли си имат преводачи, бе? Давай, те превеждат на всички езици. Бах ти ги в преводачи. Не стана преводач, бе. Това не е да най-омразното нещо, което е съществувало. Бе, защо ми цепи, бе? Ами аз лефнах за малко. Аз не, няма и да лефна. Отида да пина малко водица. Опинс. На втория сезон ще гледам да не умирам чак толкова пъти и ще гледам да умра максимум 10. Аз ще гледам изобщо да не умирам и в клиповете на Ник, защото той ме фейлваше тук, ме тролваше, ме буташе от панията. Той и Евил ме убиваше доста пъти мене. Вчера ме кил на 2 пъти, човек. Мен ме килва поне 10 пъти. Това е за Ник става въпрос. Докато снимаше ме кил на 2 пъти. О, мъга, бе. Не мога да събирам айрон, 3 стака събрал. Но то ме пресходя колко умирания. Оле, 3 стака айрон съм събрал. Ча запушваме така, да не се лечи Айде! На Тонито, това тук е изгорел. Кое, бе? Пътя. Давай, да. Не целия, ма гореше се. Аз добре, че дойдох да видим това. Аре, аз докато скача горе... Направих си някакъв waypoint, дето изобщо не ми трябва. О, сега отиваме до енда. На кой блок съм? На 55. Надявам се да ви хареса. Как сме го направили? Не, ще излезна на пясък. Ще ме затрупа. Кое е? Някакъв пясък. Ще дигнем един 30 левел и това ще е края за бика. Кой пише? Някой в кибика пише. И някой се изфорцирва с мотора. Какво? Някой да, яко газ на мотора. Чек малко. Да ми и то пера. Уау. Кажи сега. Нищо бе. Викам някой да, яко газ на мотора. Ей, имам още един стак моркови, бе. О, 30 лева съм. Супер. Нека сменим малко тещича пака. То Тонито рекламира в сървъра. Че малко е съм вдигна. Той не е звън. Платям. И ловеца, и бърса. Ти тъп ли си, бе? Кое бе? Ми ти? Що? Не съм тъп. Питам просто. Днес отидох да кандидатствам в УКТЦ. Къде? УКТЦ. Какво е това, бе? Училище. Ма... Как се превежда? Университет. Да, не знам как се превежда. Университет? За кислородно тъпи хора. Тонито иска да дигне в другата дискусия. Не. Да го добавя ли са? Не. Няма не. Не. Добави Тонито, бе. Мъгла. Магла. Ана го бе. Магла. Маглата беге. Ей, мъгла. Да бе. Мъгла. Ебал с мене. Мъгла, бе. Магла. С мене. Гошто тук ли? Ми не знам. Той ме е казал, че тия да ти кае. Не е вярно. Тони. Мъгла, бе. И Тони, адни Тони. Тони. Адни другия Тони. Тони. Тони, мъглата тук ли е, защото не го чуваме, бе. Тони. Чувате ме, бе. Ебал с мен. Тони, бе. Тони, чуваш ли ма?
Кажете, че мъглата не се чува. Чува ма, човек, чува ма. Кажете, ме. Чум те ма накъсваш. ами вие сте много тъпи, бе. Няма Да, да... бат, ке знам, само да викте. Няма да стане. Трябва да го пробваме на капи. На него винаги става. Мгм. Идвай ти Фендър Годана. Взех всичките А, епото. бех то умрал, сървър няма влязъл. Умрял. Кредита ама портна на всичките джъмпо и взех ми всичко. Аз без да ме портват си ги минавам. Побега, като мога портва за кода ни го. Аз отивам да хапна още малко. Съпитам. Чакай, взема кит. Как искате да ме ебавате? И да знаете, Кит че Legend, участвате в клип. Кит Legend, знаеш какво ми дава, пъкчо? Не. Protection, 3 Breaking, 1 брони, Sharpness 5, Sharpness Shearer Fire 2 меч. О, дай ми го това меджо. Бегай, бе, би се в момента. О, няма живее с тебе. Знаеш колко ми дреми? Киквам то текси. Имам, сега ще кажа колко годен е Apple. Да, нека да видим какъв Тик е- меч ни ще падне. Всичко съм оставил в кома, да съм го взел, да знаеш. Да, това ще е края на влезете клипа в и чао Не, сега до тебе си следващия чува. път. Чао, до следващия път!